Това ден продължава на 22 септември 115 години от обявяване на независима България. Башар Ахал и Яна Маринова са тук при мен и ми е изключително драго да ви видя. Влязохте с много хубаво настроение в студиото и се надявам да имаме възможността в този разговор да го прехвърлим и на нашите зрители. Добре дошли, честит празник. Честит празник, добре дошли. Добре дошли, честит празник и честит празник на... Аз не те казвам. Добре дошли на зрителите. Точно така, в нашия разговор. Обещах да дам думата на дамата, разбира се. Какво си мислите днес? Изобщо като станахте сутринта, освен че имате участие телевизионно, което за вас е вероятно, ох, пак трябва да ходим. Не, напротив. Не е ли? Не. Радвам се, че е така. Не. Какво си помислихте в контекста на празника? Всъщност, замислихте ли се за независимостта? Съзнаваме ли я в контекста на политическата риторика? Пак сме в шпионски скандал, експулсираме руски духовници. Няма да ви вкарвам в това. Просто така гарнирам цялата картина и с злободневието, в което, за съжаление, живеем. Знаете ли, аз лично се замислих за събитията след 22-а година, когато по времето на Борис България буквално постига възход. Един много силен политически елит. Един елит, който има съвсем същите проблеми, както сегашния. И съвсем същите настроения, в които единия кон тегли в каруцата в една посока, другия в друга, но в крайна сметка всички го правят заедно за благото на България. И това се случва много силно в годините след 22-а, но деня на независимостта е момента, в който ние като българи, без чужда помощ, сме успяли да проявим волята, да се опълчим срещу великите сили и да бъдем българи, да станем единна нация и да се преборим за това да можем да имаме икономически живот, политически живот и това да зависи от нашата воля, не от волята на някой друг. Дипломатически триумф, казват историците. Чух го на няколко пъти или велик дипломатически акт от историци, които ми гостуваха днес. Същевременно обаче, доколко сме независими, доколко се чувстваме независими, пак слагам политическата риторика, защото често чуваме от кое посолство, кой какво ни каза, дали ще от едната или от другата страна, няма значение. Войната в Украина също така ни показа това разделение дори в нашето общество. Говори се за активна пропаганда и така нататък и така нататък. Съзнаваме ли доколко сме независими и доколко сме направили цивилизационния си избор? Сега, понеже започнахме с първи въпрос, как се чувстваш днес, нали? Аз как се чувствам? Аз добавям още един. Бързам. Още един към този въпрос. Денят на независимостта. Да. Всъщност, какво е? Какво е независимост? Аз искам да направя, нали, тази малка нота, че думата чувствам свобода. Трябва да се чувстваш свободен. Нали, това е независим. Да си независим, да бъдеш свободен, да правиш своя избор. А ние от много време винаги сме зависими от някого. И даже и тогава, в денят на независимостта, пак не е било без чужда помощ. То пак е имало чужда помощ. Пак Русия ни подкрепя, трябва да плащаме 75 години пари на Русия за това, че те опрощават нещо на Отоманската империя и така. Така че винаги ние някакси, не знам колко сме независими, но по-важното е да се замислим в днешния ден колко сме обединени като сме независими. Защото проблема е, че според мен в обществото ние имаме жестоко разединение, като на всяко едно ниво, на духовно, на морално, на не може спорта да бъде единственото нещо, което може да ни обедини. Замислила съм се много пъти дали ние сме прецедент в света с това разделение. Не мисля, че е така. Случай. В никакъв случай. Въпросът е големите сили. Доколко Америка се отработва това усещане и доколко и политическата класа, не обичам да казвам така и да използвам думата класа, работи за това. Не работи. Не работи. Истината е, че възрожденците ни оставят едно наследство и едно съзнание на българи, които искаме да възродим църквата си, да възродим елита си, езика си. Аз с този елит вече изтрещях. Да възродим езика си, да възродим културата си, икономическата си сила. И това сме започнали да го правим с много голяма сила. В един момент обаче се получава така, че наново сме зависими от един
най-просто казано комунистически режим и дори в центъра на този комунистически режим, ако се гледа от българска гледна точка, но дори в световен план, е Георги Димитров, дали дори не е руснак. Ясно, ние сме вдъхновени от Русия. И идеята по принцип е била много светла и вярвам да има социално равноправие, само че това се изкривява още от самото начало. От самото начало се създават този комунизъм, който тръгва още от Русия и въобще ленинизъм, сталинизъм, той се превръща в кланов комунизъм. Една върхушка, която ще управлява стадото. И това няма нищо общо реално с социализма. Днес обаче, направили ли сме достатъчно крачки напред, за да излезем от този кръг, който обрисува Яна? Ние си вървиме в правилната посока, така ли? Да. Ние сме в правилната посока и даже и това, как се казва, единение или обединение, което трябва да имаме, това касае и Европа. Нали? Защото и в Европа е... Така. Оставаме България на страна, нали? Ние ставаме част от Европа и сме част вече от Европа. Въпрос е колко ни приемат като част, защото падането на граници, дали това е най-важното за едно съединение? Или как ще ни приемат като част, като България с най-големите корупционни скандали на закона въобще, той корупционни скандали навсякъде. И в цяла Европа има не и вадата не са на такова ниво. О, напротив, в вихрушката е. На високо ниво. Ще ми се да вярвам, че можем да внесем оптимизъм. Да, разбира се. По темата за Шенген. Надявам се с различни реформи и с това усещане, че повече от 10 години не ни приемат, вече ще е крайно време да си свършим домашното. Именно, и трябва да го осъзнаем и не можем просто да се радваме с това, че сме тарикати, че винаги можеш по-отделно сам да се оправяш, а че трябва да се замислим с това. Започнах по принципи тази позитивна тема, че трябва да има обща воля на политическия елит. Пак казах, че иска да кажа, че падането на границите не означава, че ние се обединяваме. Нали, явно, че тях ги е страх или някой ги е страх. Аз даже не мисля, че само ние сме проблема. Предполагам, все пак говорим за 22 милиона на Румъния. Нали, там има страшно много хора, които биха тръгнали на някъде. Нали, и вече хората много се плашат. В същото време, днес е нашия празник. Наш празник, което е един достоен акт, в който ние сме успяли да направим тази България, която би трябвало да се гордеем в момента. Тоест аз по-скоро бих искал така да кажа, да внеса този оптимизъм, да не спираме да се гордеем, че сме българи, да смятаме, че... Тоест да се опитваме да бъдем истински независими, да имаме думата, да имаме самочувствието да казваме. Самочувствието. Макар, че сме малка държава, малка популация, топим се като народ. И въпреки това, смятам, че ако имаме нашето самочувствие, ние имаме изключително много неща, които сме постигнали в света, на световен план, като върнеш назад в исторически план, колко неща сме все българи са били. Тоест, имаме с какво да се гордеем. Нали, не може да бъде само това, че сме били четвърти на световно преди 20 години. Да, 94-та година. Тоест, имаме други неща. Мисля, че всички тук сега на масата, надявам се и нашите зрители са на това мнение. Трябва ни самочувствие, има за какво да го имаме това самочувствие, не само, че трябва. Аз вярвам, че трябва дела, защото самочувствие просто по никакъв начин не може да ни изведе. Трябва дела, трябва просто да могат да бъдат наказвани виновните, тези, които очевидно освояват средствата, които трябва да отидат за пенсионери, за здравеопазване, за образование и ги ползват за лични цели, по някакъв начин трябва да бъдат спрени. И за това трябва гражданско общество. И не може да очакваме Господ да ги накаже. Да. И трябва да проявяваме смелост дори след това, да ни извънат телефоните и да ни кажат, абе ти какви ги говориш по телевизията. Започна да изброяваш различните сектори. Аз днес бях решила... И все още държа на това да ви спестя да говорим за сектор култура и финансиране. Ще ви поканим в отделен разговор, за да нищим проблемите, които никак не са малко, между другото, и трябва да се говори за тях. Но сме на финала на нашия разговор и пак аз си настоявам за позитивната нишка днес. Какво трябва да знаят младите хора, според вас, като настъпи този ден? Сякаш, празник е почивен ден, събират ни се някакви почивни дни. Учи се в училище едно. Експерти казват, трябва да се започне една дискусия за изчистване на учебните програми, промяна на учебното съдържание. Това, което трябва да знаят младите, че България е страхотна държава. И тя наистина е прекрасна и става все по-европейска. Аз обикарам Европа редовно, пътувам много.
София е един жив град, който все повече чужденци, които идват и мои приятели, казват, че е разкошен град. Той е адски динамичен. Това са заведения, ресторанти, културни паметници. Имаш какво да разгледаш, имаш какво да правиш този град. И да престанем да се оплакваме. Се, ние някакси винаги това, което казваме, ниското самочувствие, все някъде е по-добре. Все някъде, нали, по-скоро трябва да спрем да бъдем завистливи. Нали, ако не сме завистливи, може би и си обърнем внимание на това, което правим ние, може би ще стане все по-хубаво за живеене в България и ще имаме и самочувствие. Оттам ще бъдем и по-обединени. Моят съвет е, че трябва да четат вагони с книги, защото ако не четат художествена литература, българска и чужестранна, те няма как да бъдат наясно с това, което се случва в човешкия, в исторически план, защото много често историята се манипулира и силните на деня налагат дадена история, но ти през книгите и световната класика никога не можеш да се объркаш. И това е основният проблем, че не четем в програмите, в училищата липсват автори, като Яна Язова, Лилиана Михайлова, липсва повече за... Дори, примерно, много малко хора знаят за изгонването от България дори на Пенчо Славейков. Само моето поколение и по-старите знаят. Не знаят, че всъщност... Знаят и тези, които отиват на екскурзия до Комо. Именно, и до Комо, точно. Съжалявам, че го казвам, но там е къщата. Ама благодаря. То точно това е. Не знаят, че всъщност ние, когато много сме се гордели... И там го пише, че е изгонен. Изгонен. Има си почки. И тогава финансовия министр го качва вече изгонен от директора на театъра, директора на библиотеката, го качва като обикновен чиновник и му казва да знае Пенчо с куците крака да слиза до първия етаж и да се качва обратно до четвъртия, понеже на славянско слово на събора говорил еди какво си. Тези неща трябва да се знаят, защото без тези неща няма да почнем да се противопоставяме на хората, които само така ни омагиосват, че сме геврец и говорят ни някакви неща и си мислим, нали, че всичко е. И тук само искам да добавя и да проверяваме всъщност това, което четем, поне защото се намираме в невероятна ужасно ситуация. Да. Трябва да сме истински факт-чекари. На финала, къде, кога можем да ви видим, гледаме проекти, със сигурност има около вас и то не един, предполагам. Ами аз си казах скоро в някакво интервю, но ще ти кажа пак, имаме феноменална пиеса Отблизо, казва се Отблизо, и Антон Игорнов режисьор, играеме в театър от сам канала с Александър Сано, Луиза Григорова, Любомира Башева. И нямам търпение да покана всички да дойдат да гледат. Наистина е страхотна пиеса. Ще се радвам, ако дойдете. Дати, много дати в Eventim Grabo. Ще ги намерите билетите, заповядайте. Букнете си, защото билетите свършват бързо. Аз пък искам да поканя зрителите на Любовни писма на 10 октомври. Ето виждате плакат. В ролята влиза за първи път Теодор Папазов. Представлението е много любовно. В същото време засяга и политическата тема, и човешката, защото той от малък е изграден да бъде един ден сенатор, президент на Америка, може би. Тя го обича и отказва да бъде пионка на силните на деня. Така че... Не разказвай повече. Да, заповядайте да видите каква лична цена трябва да плати един, може би, бъдещ сенатор на 10 октомври в City Mark Art Center в София. Благодаря ви много. Благодарим много. Беше удоволствие за тази среща и ще ви поканим отново. Желаваме, и по темите, свързани с проблемите в културата, но пък и по, кой знае, може пък и за политика да си поговорим с вас. За човешките. Благодаря ви. Реклама, уважаеми зрители, и продължаваме напред до 12. Останете с нас.